Моята феничка. Здравей, Алиса. Ах, с шалчета. Да. Прекрасна, както винаги. Благодаря. Ето това си моята феничка. Твоята феничка. Точно в този вид, който ти вижда. Ние, жените, имаме нужда някой да оцени външния ни вид и независимо от годините ни, да ни даде стойността, от която ние се нуждаем. Аз поне смятам така. Смятам, че стойността на жената не е само в нейната външност, в нейната хубост. Стойността на жената е в нейната душевност, нейното знание. Ако не четете, ако на ден не прочетете 30-40 страници художествена литература, ако не прочетете на ден 3-4 страници научна литература, ако не си записвате в дневник, ако не си записвате в дневник, ще се провалите. И ти поддържам мозъка, като уча абсолютно всичко на Исус. Абсолютно всичко. На Никола Вапцаров, 12 стихотворения, аз ги знам на Исус. И постоянно работим. Постоянно. Его и днеска работих. Какво прави днес по градината? Всичко. По градината вчера поливаха, па днеска малко по хигиената там. Имам режим и имам график на живота, Мирка. График. Бях много и мурафетна. Мурафетна? Мурафетна. Кайф. Работа. Мися, какво ще кажем на тези, дето малко обичат да мързелуват? Ти им кажеш, че са калпави. На днешните години човек не трябва да е калпав. Аз от години си правим упражнения на тялото, правим си масажи и на лицето, и на всичко. Поздравления! Така, колело, така, с краката, 6 пъти с един крак, 6 пъти с другия крак, след това така, всичко в леглото, след това като стана, като седна, почвам на врата. 12 пъти, всичко по 12 пъти. Значи казваш ти, не е само от Бога дълголетие. Ма не е да се питаш, големи грижи трябва. Има едно упражнение. Тази ръка, едната ръка долу. Да. Тази нагоре. Това се казва отделяне земята от небето. Може и с двете ръце, дигаш нагоре. Ето. Ето го. Ей така. Разплитам и сето реше и почвам да го плита. Само и само да работя нещо. Ето го. Не може. Вижте, човек, който е свикнал да си запълва времето, не е така, да си пилее времето без нищо, не може да търпи. Трябва нещо да работи. Това е навик. И това ме поддържа. Аз ако не правя нищо, ми е тежко, ми е мъчно ми. Пет джигета, питай балата, ке ти кажат. Плетем. А па за разбой, каек. За развлечение. Да. И кога умра, откала съм си одеяло, деке ме завият, откала съм си дома одеяло. Изтъкала си е одеяло да си я завият, да. Като си умре и си я изплела 5 жакета. Има 12 чифта обувки. Обушна. И едно пълто. Обушна, що имам. Рокли, що имам. Джакети, що имам. Всичко имам. Не ти ли прави впечатлението столетниците, с които се срещаш? Какво ти казват? Живота им е минал в труд. Да. А така. И този труд, благодарение на него, ни е удължили живота. Виждам, че също така на масата, освен задължителните бомбонки, сладичко, разбира се, има и нещо, на което ти държиш. И аз много държа на това нещо. Някой сутрин, като ми е кофти, малко само една глътка, ама не минавам без нея. През септември подквасим овчо млеко. Да. 20 буркана. 20 буркана подквасим и цяло зиме ядем овчо млеко. Аз нищо не хапвам преди 2 часа и половина. Да,
никакво ядни. Абсолютно всеки ден се седаме долу. Това е 4 етажа долу, 4 етажа нагоре. С всички. А продължаваш ли да колекционираш шапки? Да, да, продължавам. Тази ми е последната. А каква е магията на живота? Магията на живота е да го живееш. И да не мислиш, да правиш това, което трябва, пък да става каквото ще. И аз смятам, че един човек е щастлив, и една жена, бих казала, не с това, че ще стане красива като Барби, куклата Барби, а с това, че е доволна от това, което прави. Кажи ми за теб какво е жената? Ми душа. Душа бе... Жената не се примали в душа на съпруга в семейство. Тя не е жена. Няма живот. А мъжът в какво трябва да се превърне за жената? Рицар. Рицар. Рицар, който ще да коледичи и да селува ръката на жената. На какво отдаваш ти своето дълголетие? Моето дълголетие се дължи на това, че аз винаги съм искала едно и също. От Бога да стана на 100 години и да ме има в архивите 100 годишно. Това беше моето единствено желание. И като си седна, викам, Боже, много ли са па 100? Не са много. Айде, дай ми ги, подари ми ги. Аз да съм записана в регистрите 100 годишна. Хубаво ли е човек да стане на 100 години? Много. Особено да му обърне внимание такава жена като тебе. Благодаря ти. Нищо специално не правя. Много правиш. Вие огласявате. Столетника. Ако сега някоя твоя близка има рожден ден, ще й пожелаеш ли да стане на 100 години? На всички пожелавам. Не е лошо. Не е лошо? Радост съм на живота ви. Колкото и да си стар, винаги се радва. Винаги има какво да радва. Нищо не се отчаивай.